снима се намира в изоставена сграда и можем да видим как някаква коза се движи в края на един коридор. Но когато човекът се приближава, разбираме, че това не е животно, а някаква екстра или статуя. Не знаем какво го кара да се движи, но ни побиха тръпки. Клипът, който ще ви покажем, е заснет в здравен център, построен през 1900-та. Целта му е била да помага на съседните индиански племена, но за тях е било около 2 часа път, за да стигнат. Поради това, много от пациентите са починали при пристигането им в болницата. С тази информация, вижте какво се случва в това видео.